Той. Бързо! Сложете този боб в ушите си! Какво? Побързайте! Греша ли или детският ми лекар го забраняваше? Този боб е магически! Ау! За твоя защита! Обичам новите преживявания! Вътре! Бързо! Влизайте! Сега! Бързо! Не се бойте, ваше височество! Ще забавя злодея с заклинание! Какъв злодей? Якопо Трубадура! И Дилан Галахър. Учихме заедно. О, спомням си, Дилан. Такова сладко дете. Големи огнени кълба! Огнени кълба, ваше височество! Това е само израз. Болдрик, защо Дилан ми замеря с камъни? Лютнята! При търпане на струните, всеки, който е наблизо, бива омагьосан. Тоест, контрол на тума? Много лошо. Какво точно иска Якоб? Трона ми. Това? Не, кралството ми. Той е луд на тема власт. Дори продаде душата си за омагьосаната лютня. И прави каквото си иска. Бабо, моментът е идеален да ти кажа. Например, че съседите ни не са никакви актьори. Да. Добре. Приготви се. Хей, махнете оръжията. Сардуайт, атакуват ни. Но те нямат вина. Вижте, ги приличат на... зомбита! Арима Дако! Арако! Планът ми изобщо не беше такъв! Ето,